Големият червен куфар. Приказка от Иво Сиромахов. В една от уличките на стария Пловдив е сгушена къща с кремави стени и дървени капаци на прозорците. Това е старинната аптека Хипократ. По рафтовете на аптеката са наредени стъкленици, шишенца и колби с различна големина. От тях се приготвят отвари и мазила, които лекуват всякакви болести. А в една тайна стаичка зад рафтовете се крият дебели стари книги, пълни с тайни рецепти и древни вълшебства. Една от тези книги разказва странната история на аптеката. Преди много, много години в Пловдив пристигнал чужденец, облечен със скъпи дрехи, ушити от коприна и кадифе. Носил шапка с широка периферия и мускетарски бутуши, каквито правят само в Париж. В лявата си ръка държал голям червен куфар, надписан на неразбираем език. Бил тих пролетен следобед. Чужденецът вървял бавно по стръмните улички на Пловдив и се любувал на красивите къщи. В този момент видял млада жена, която примитала плочника пред странноприемницата петлите. Била толкова красива, че чужденецът спрял и оставил куфара си на земята. „Добър ден!“ поздравила го красавицата. „Стая ли търсиш? В нашата странноприемница стаите са чисти и тихи. Срещу една жълтица може да останеш цяла седмица. Заповядай!“ Чужденецът не отвърнал нищо. Мълчал и не можел да откъсне погледа си от момичето. „Ще отседнеш ли странноприемницата ми?“ попитала красавицата. „Срещу една жълтица може да останеш цяла седмица.“ „Зара!“ прошепнал непознатият. „Откъде знаеш името ми?“ Изненадала се красавицата и оставила метлата. Непознатият не отговорил. „Ама ти сигурно си чужденец“, засмяла се Зара. „Пък аз ти говоря на български. Французин ли си? Бонжур, биенвеню. Или може би си италянец. Бонджорно, коме ста? Да не си германец? Гутен так, херцлих вилкомен. Или си англичанин. Welcome to Пловдив, мистър Игнациус“, прошепнал непознатият. „Ще взема стая във вашата странноприемница.“ „Говориш български с странен акцент“, отбелязала Зара, докато му показвала малката стаичка на втория етаж с изглед към улицата. „Аз говоря всички езици“, казал Игнациус и сложил внимателно червения куфар до леглото. „Откъде си?“ Чужденецът не отговорил. „За вечеря ще има агнешко печено“, обявила Зара и слязъл в кухнята да приготвя храната. Игнациус измил лицето си, преоблякал се и слязъл да вечеря. Зара му донесла агнешкото печено, наляла каничка червено вино и седнала до него. „Не ми каза откъде знаеш името ми. Кой те прати при мен?“ „Филип Ауреол Теофраст Бонпаст фон Хохенхайм, известен още като Парацелс.“ „Не си спомням странноприемницата да е отсядал такъв човек. Кога е идвал тук?“ „Преди 216 години“, отвърнал Игнациус и отпил от виното си. „Не се шегувай“, нацупила се Зара. „Питам те сериозно.“ „Не се шегувам. Филип Ауреол Теофраст Бонпаст фон Хохенхайм, известен още като Парацелс, е идвал по тия земи преди 216 години, за да търси някакъв непознат химически елемент. Смятал, че под едно от тепетата има находище от този елемент. Така и не го намерил.
но пък изкарал много приятни седмици. Забавлявал се с местните музиканти, а един пловдивски художник дори му нарисувал портрет. Пловдивските художници са много добри, гордо отбелязала Зара. Така ми каза и Филип Ауреол Теофраст Бонпас фон Хохенхайм, известен още като Парацел. Ще отидеш, каза, в Пловдив и ще уседнеш в стърноприемницата на Зара. Ама кога ти е казал това? Продължавала да не разбира красивата кръчмарка. Преди 216 години, отвърнал Игнациус. И от тогава все се каня да дойда. А днеска, а утре, ама все ми излиза някаква неотложна работа. Ти подиграваш ли ми се? Ядосала се Зара. Преди 216 години му го бил казал, ти да не си на 300 години. Де да бях толкова млад, въздъхнал Игнациус. Какво ли не бих дал, за да остана отново на 300 години? Но всъщност съм на 754. Май ще трябва да спреш да пиеш вино, смъмрила го кръчмарката. Напил си се и говориш глупости. Иначе изглеждаш умен човек. Не ти отива да приказваш такива измишльотини. На 754 години бил. Знам, че за обикновените хора това изглежда невъзможно. Но за един алхимик като мен, това е една съвсем нормална възраст, обяснил Игнациус. Какво значи алхимик? Попитала Зара. Алхимиците сме носители на древни знания за същността на Вселената и взаимодействието на елементите. За нас животът на практика е безкраен. Можем да умрем само ако ние самите решим да умрем. Никола Фламел е на 689 години. Якоб Бюме е на 446. Исак Нютон е на 378. Него съм го чувала, обадила се Зара. Това е тоя, дето му паднала ябълката на главата и... Всички знаят само тази глупост за ябълката, ядосал се Игнациус. Но истината е, че сър Нютон е учен с изключителни постижения в алхимията. Той откри вечната светлина. Каква е тази светлина? Нямам право да ти кажа. Ама Исак Нютон е умрял отдавна, това сме го учили в училище. Ами не знам какво сте учили в училище, но аз миналата седмица получих писмо от него. Игнациус извади от широкия джоб на панталона си свитък хартия и го подал на Зара. Драги Игнациус, започнала да чете Зара. Опитите ми с живак и негасена вар се провалиха. Направих пожар и подпалих мустаците си. За щастие спасих лабораторията. Сега продължавам с експериментите си върху животворната отвара. Смесих 2 части фераниум лауданум с 3 части аурелиум пелегрантум и добавих 1 лъжичка лунен прах. С така получената смес намазах муцуната на мъртвия ми котарак Ричард. Пропуснах да ти кажа, че той почина тази сутрин от стрес, когато ме видя с изгорели мустаци. Но когато го намазах с животворната отвара, той отвори очи, измялка и сега е жив и здрав, сякаш никога не е умирал. Милият Ричард! Не мога да си намеря място от радост, твой Исак Нютон. Както виждаш, сър Нютон продължава неуморно с научните си експерименти, казал Игнациус. Това е невероятно, прошепнала кръчмарката. Как е възможно? Всичко е възможно. Както обича да казва нашият мъдър учител, недостижимият гений Филип Ауреол Теофраст Бонпас фон Хохенхайм, известен още като Парацелс. Той на колко години е?
Миналата седмица навърши 928. Да, бе. Ти май нещо ме будалкаш. Цял живот се сблъсквам с недоверието на невежите хора. Налей ми още малко вино. Красивата кръчмарка наляла вино в чашата на госта, а той извади от джоба си 3 малки пунгии. Развързал първата и поръсил виното с някакъв зелен прашец. Виното пламнало и започнало да хвърля искри наоколо като бенгалски огън. После Игнациус развързал втората пунгия и поръсил горящата смес с виолетов прашец. Огънят мигом угаснал и виното се превърнало в ледени купчета. Докато Зара разбере какво се случва, Игнациус развързал третата пунгия, поръсил ледените купчета с оранжев прашец и ледът отново се превърнал в вино. Игнациус надигнал чашата, изпил виното и примбляснал блажено. Ти си истински вълшебник, извикала Зара. Сега вече вярвам на всичко, което ми разказа. О, свещена простота, казал тъжно алхимикът. На фокусите ми вярваш, а на думите на сър Исак Нютон не вярваш. Да не говорим за великия Филип Ауреол Теофраст фон Пас фон Хохенхайм, известен още като Парацелс. Извинявай, засрамила се Зара. Просто в кръчмата идват всякакви мошеници. Всеки разказва някакви измислени истории, само и само да не си плати сметката. Научила съм се да не им вярвам. Разбирам, отново въздъхнал Игнациус. Предполагам, че се тревожиш дали ще ти платя. Веднага ще ти платя. Ето. Алхимикът извади от джоба си няколко ръждиви пирона и ги хвърлил върху масата. С това ли ще ми платиш? Разгневила се Зара. Значи и ти си измамник като всички останали. Игнациус не казал нищо. Поръсил ръждивите пирони с прашеца от 3 пунгии и пироните се превърнали в купчина златни жълтици. Не може да бъде! Това е истинско злато! Как го направи? Аз съм алхимик, усмихнал се Игнациус, и съм ученик на великия Филип Ауреол Теофраст Бонпаст фон Хохенхайм, известен още като Парацелс. Зара взела една жълтица и я стиснала в юмручето си. Благодаря, сметката е уредена. Всичките са за теб, казал алхимикът. Не мога да ги взема. Това е огромно богатство, поклатила глава Зара. С тези жълтици искам да отвориш аптека, в която ще приготвяш лекарства за всеки, който се нуждае. Но аз не знам как се правят лекарства. Утре сутрин ще научиш, казал Игнациус. А сега отивам да си легна. Много съм уморен. Алхимикът станал от масата и тръгнал по стълбите към стаичката си. За закуска ще ти приготвя баница. Обичаш ли баница? Лека нощ, усмихнал се Игнациус. На следващата сутрин красивата кръчмарка станала рано, опекла баница, сипала в една купичка кисело мляко и зачакала странния гост да се събуди. Но него го нямало. По някое време кръчмарката се притеснила, че баницата ще изстине. Качила се на 2-я етаж и почукала на вратата на стаята. Но никой не отговорил. Зара почукала отново. Ослушала се, но отвътре не се чувало нищо, никакъв звук. Тя натиснала дръжката на бравата. Старата дъбова врата се отворила със кърцане. В стаята нямало никого. Не е възможно. Как така си я тръгнал? Вратата на кръчмата е заключена. И аз спя долу, щях да го чуя, ако е слязал по стълбите. Да не би да е избягал през прозореца. Не, няма как.
Прозорецът е затворен отвътре. Алхимикът сякаш се бил изпарил, но бил оставил до леглото големия си червен куфар. Зара отворила куфара. Бил пълен с книги, в които имало рецепти за отвари и мехлеми против всякакви болести. Още същия ден красивата кръчмарка затворила страноприемницата и я превърнала в аптека. По рафтовете наредила шишенца и бурканчета с всякакви билки. Скоро станала най-прочутата аптекарка в Пловдив. Лекувала всеки, който имал нужда, а от бедните не вземала пари. Зад аптеката имало една тайна стаичка, в която Зара държала ценните книги, оставени от Игнациус. И един голям портрет на великия Филип Ауреол Теофраст Бомпаст фон Хохенхайм, известен още като Парацелс.